председател на местна инициативна група Хисария, за мен е голямо удоволствие, че днес ще сключим първия договор за безвъзмездна финансова помощ между местна инициативна група, Държавен фонд земеделие и ЕТА доктор Георги Зафиров ВЕТ. Получили сме одобрена заповед на изпълнителния директор на Държавен фонд земеделие и административният договор е пред нас. Радвам се, господин Зафиров, че стигнахме до тук. За мен като председател на местна инициативна група вълнението е огромно, защото с нетърпение очаквахме да се случи първият ни подписан договор, защото това е резултата от работата на местната инициативна група, която вече на територията на община Хисар тече година и 8 месеца приблизително. Здравейте! Аз също се радвам, че съм тук и че успяхме да доведем до успешен край съвместните си действия, които първоначално изглеждаха малко така в сферата на научната фантастика, но сега всичко е реалност. Нашето проектно предложение беше за закупуване и внедряване на ветеринарно-медицинско оборудване за профилактика и лечение на домашни животни в ветеринарна амбулатория на територията на община Хисар. Стоеността на заявените разходи е в размер на 59 300 лева. Одобрените са в същия размер 59 300, както ги бяхме заложили предварително в нашето искане. И одобрената субсидия е в размер на 45 000 лева, което е с интензитет от 75% от заявените разходи, което е изключително 75%, което е доста удовлетворително към настоящия момент. Само искам да допълня господин Зафиров, че сумата е без ДДС. Да. Ами да преминем към подписване на договора. И аз предлагам да се заемем със съществената част на срещата ни. И ви пожелавам успешно изпълнение на заложените дейности и наистина да подпомогнат територията. Благодаря за чудесната съвместна работа и успешния етап до сега. Работата продължава. Да, тя ти първо предстои. За сега. Всичко добро. Доктор Гришина, поздравления и за вас, и за доктор Зафиров, и за Мария Мустакова. Поздравления и за МИК, в който Хисария работи вече 2 години успешно. Госпожо Гришина, Вие сте другият лекар в ветеринарната лечебница. За колко време трябва да бъдат усвоени тези близо 60 000 лева? Според договора 24 месеца, като има опция за 36, в случай, че има някакъв проблем и не успеем да се справим в рамките на 24 месеца, което се надявам да не използваме. Какъв е проектът, по който ще усвоите парите? Какво трябва да бъде свършено с тях? Ами проектът всъщност е мечтата на всеки ветеринарен лекар, практикуващ с животни. Става въпрос за оборудване с високотехнологична апаратура, която включва 21, в нашия случай, 21 апарата, като най-съществените от които са ехограф, апарат за инхалативна анестезия, уреди за изследване на кръв, ковиоз за новородени животни, но също така електронож, апарат за физиотерапия, оперативна маса, която е... Такава високотехнологична апаратура има ли в някои от ветеринарните клиники в община Хисаря до момента? О, не. Не, няма такова нещо. И благодарение на именно на тези проекти към местна инициативна група, това дава огромен хоризонт не само на нас като лекари да се развиваме високо технологично, но и на всички местни собственици на животни, животновъди, фермери, даже не само в общината, но и в съседните общини да използват възможностите на тази апаратура, което ще доведе и за тях самите до по-високи резултати в смисъл на продуктивност, тъй като може много бързо да се установява клиниката, причината за клинични изяви на дадени заболявания и да се поставя много по-адекватна диагноза в рамките на общината, а не да се търсят лекари извън общината,
дори в други области, както беше до сега. Доктор Гришина, когато беше обявено, че Михи Сария печели 7 милиона лева за местната власт и за местния бизнес, които могат да бъдат усвоявани от тях, като че ли много хора не вярваха? Знаем трудния път, по който се върви, за да се обработят документи, многото работа на Михи Сария, кандидатстването пред държавата. Вие защо повярвахте в тази идея? Защо решихте да се впуснете в това съревнование? Първо, защото разбираме, че всичкото това се прави за хора и от хора. След като се прави от хора и за хора, ние можем да влезем в тази категория. Това е съвсем, така го казвам, условно. Европейските проекти са огромен шанс. За всички нас. Вярно е, че документацията е тежка. Ние не сме учили, ако щете да го кажем така, нямаме административната подготовка, но пък за сметка на това видяхме и получихме много помощ от страна на хората, които се бяха ангажирали пряко с това нещо. И тук е мястото и момента да благодарим на тези хора и в местната инициативна група, и консултантите, с които работим. В крайна сметка нашата работа е да сме добри лекари, не администратори. А администраторите, които правят това нещо, също си свършиха работата. И съвместните усилия направиха процеса, да го нарека не лек, но поносим като тежест. И единственото, което мога да кажа като негатив, дългото изчакване, дългия период от време, в който наистина трябваше да се чака, но всичко останало се случи наистина леко. Госпожо Мостакова, това е първият проект, който подписва Михи Сария. Да. Видяхме, че сте доста развълнувана. Кога да чакаме следващия? Както си обещахме, декември, че ще започнем 2020 с първите сключени договори. Факт е, но аз се надявам, че в рамките на следващите 2 месеца и останалите кандидати по тази мярка ще бъдат сключени договори с тях. Освен тази мярка, какво друго предстои да се случи през 2020 година? Като цяло имаме над 30 вече подадени проекти към Държавен фонд Земеделие, които очакват своите административни договори, нашите бенефициенти, така че това, което си пожелаваме, местната инициативна група, от тук нататък все повече и повече сключени договори.